Финансирахме изграждането на сграда на новооткритата професионална гимназия по компютърни науки и математически анализи в Стара Загора. Поздравявам общината, че взе това решение. Гимназията още първата година се радва на висок прием. Подобни гимназии бяха създадени в Бургас и в Варна. Веднага се напълниха. Нещо повече, те привличат най-добрите ученици, те с най-високи образователни резултати. Съответно пък IT сектора е този, който успява да задържи в България и в регионите учениците с най-високи резултати. Последните години дори имаме отрицателна нетна миграция. Т.е. повече хора се връщат в България програмисти, отколкото се заминали. Разбира се, имаме ефект на Брекзит, но по-важното е, че Стара Загора може и ще бъде център на развитие на информационни технологии. Има предпоставки, традиционно тук има специалисти, има технологичен профил района, има добра математическа школа. Можем да постигнем и това, което наричаме полицентричен модел, да имаме повече от един център на развитие на информационни технологии. Знаете, в момента София е на европейската карта на развитието на информационните технологии. Това става с развитие на учениците, на преподавателите. Впрочем, приехме и национална програма дигитална квалификация, тъй като увеличихме приема в профилите и професиите, свързани с информационни технологии, с 80% последните 4 години, но съответно пък това ни желание да увеличаваме още е лимитирано от наличието на преподаватели. Затова обучаваме и преподаватели по информационни технологии, финансираме лаборатории по добавена и виртуална реалност, така че Стара Загора ще има образователната система, която да обучава специалисти по информационни технологии. Казах ви, че и в други градове има подобни гимназии, но тук похвалното е, че беше включено и задълбоченото изучаване на математика. Както виждате, гимназията се казва и математически анализи, защото днес IT бизнеса търси не просто хора, които да програмират, да кодират, но и хора, които да могат да анализират големи бази данни, да правят статистически и други изследвания. Така че това е бъдещето. Искаме, не искаме да влизаме в период на още по-мащабни дигитални трансформации. Ние трябва да се подготвим за него. Тези дигитални трансформации ще определят бъдещето разделение на света. Там, където има IT специалисти, държавата ще бъде развита. И ние отговаряме на това предизвикателство. Стартирахме и национална програма IT бизнеса преподава. Хора от бизнеса ходят в училищата, преподават. Съответно пък учителите, учениците ходят в компаниите. Стартирахме и програма обучение за IT кариера. Това е за ученици, които са от други профили и професии да придобият професионална квалификация, приложен програмист. Много ученици се включиха в тази програма, над 3000, предимно от математическите гимназии. Всичко това е насочено към разширяване на базата от специалисти с умения в областта на програмирането. Дигиталната креативност е умението, което в най-голяма степен може би се разшири в българската образователна система последните години. Знаете, че въведахме предмета компютърно моделиране от трети клас. Финансираме дейности по интереси в областта на компютърното моделиране от първи клас. Радва ми се, че това им харесва на децата, им е интересно. Предизвикателството остава да подобрим резултатите по математика. Започвайки от образователната инфраструктура, за която говори министър Вълчев, преминавайки през социалната инфраструктура и стигайки до бизнес инфраструктурата, какво имам предвид? Имахме възможността днес сутринта да видим млади старозагорци, математици на 7 години, които печелят олимпиадите. Именно заради това работи министър Вълчев и заради това е тази инициатива в това училище. След това дискутирахме и връзката с бизнес и иновационната инфраструктура, именно проекта за създаване на дигитален иновационен хъб в област Стара Загора, както и създаването на лаборатория за виртуална реалност, където да постигнем тази връзка с бизнеса, да създадем тази среда, след което да превърнем областта в индустриално сърце и индустриален център с високотехнологични работни места, защото тези работни места изискват точно това, да създадем цялата инфраструктура, започвайки от образователната, преминайки през бизнес, техническа и стигайки вече до високите нива на добавена стойност и до високото заплащане. Говорейки си за IT специалистите, които създава региона и които можем да задържим тук, трябва да подчертаем, че това може да стане само единствено с запазване на данъчната система, а не както нашите опоненти залагат на това, ние да заложим бомба пред бизнеса и да
обърнем тренда на връщане на IT специалисти в България, който в момента се е зародил. По отношение на специалностите, свързани с обучението по математика, по компютърни технологии, всички знаем, че това са професиите на бъдещето. Много силна ще бъде подкрепата и в рамките на програмата Erasmus Plus, и в рамките на програмата Хоризонт Европа. Искам да обърна специално внимание на учителите. Ние също имаме ясна представа, че е предизвикателство те да имат достъп до обучения, включително и тези, които биха искали да се развиват в нова област, каквато са компютърните науки или информационните технологии. В тази връзка сме предвидили създаването на 25 европейски учителски академии. Тази година ще стартират първите три. Аз съм убедена, че и българската общност на учителите ще има своя активен принос, така че една от академиите да бъде и пряко насочена към области, които за нас като България са от основен интерес. Искам също така тук да отправя едно прекрасно пожелание към младите хора, защото тези, които са избрали да се реализират в тази област, да, си дават шанс да бъдат със своите близки и тук да се развиват с добра кариера. В този контекст аз имам и едно специално пожелание към момичетата, защото в областта на STEM обучението имаме нужда от повече момичета. В информационните технологии, в математиката имаме невероятен потенциал. България е първа в Европа по броя жени в информационните и комуникационни технологии, 33%, но средното ниво за Европейския съюз е 16%. Мисля, че ако искаме да запазим това първо място, е важно да насърчим и младите, младото поколение да продължи в тази посока. И това е подкрепата, която те ще срещнат и от наша страна. И това е, което виждам тук, защото лабораторията, която се предвижда да бъде създадена за виртуална реалност, тя дава перспектива за професионалното образование, за телемедицината. В програмата е заложено дигитализация на малки и среден бизнес и дигитализация на цялата администрация. Основни стъпки, които да осигурят трансформацията на българската икономика, предвидени са специални средства за дигитализация на бизнеса и в програмите, които ще бъдат осъществявани от Министерство на икономиката в следващия програмен период, както и по отношение на създаването на нова агенция за иновации. Това, което предвиждаме в програмата, е разходите за научно-изследователски развойна дейност да нараснат два пъти, а разходите, които се осъществяват от държавата в тази сфера, да нараснат 6 пъти. Тоест виждате колко голям акцент се поставя на отношението към това ново развитие на глобалния свят. Третата голяма новост е Европейския иновационен съвет и Европейския институт за иновации и технологии, които този път ще си взаимодействат и които ясно казват, че нашата подкрепа е за стартиращи компании, за малък и среден бизнес, но които имат нужда от подкрепа, за да направят своята идея, водеща до създаване на пазари, продукт и услуга. Защото знаете, че Европа е лидер в областта на науката, но ние трябва да превърнем това лидерство в областта на научните изследвания в лидерство в областта на иновациите. Затова 10 милиарда евро е бюджета на Европейски иновационен съвет, 3 милиарда на Европейски институт по иновации и технологии. Тук ще има нужда наистина максимално много да стимулиране доверието в нашите малки и средни предприятия и стартъпи, за да кандидатстват и там, когато имат оценката, да позволяват модела им да се подобрява.